Здравейте на всички, аз съм Калин Гибона и в това видео ще ви покажа най-елементарната практика, която може да запази вашата функционалност на опорно-двигателния апарат до дълбока старост. Това всъщност е клека, клеченето. Той не въздейства само на опорно-двигателният апарат, той въздейства и на вътрешните органи и е изключително лесен и простичък за практикуване. Останете до края на това видео, за да разберете в детайли как и защо помага клека. Да започнем първо с това как да го практикуваме, преди да преминем нататък. Клекът, това е клекът на петички, за който говоря аз. За хората, които лесно могат да клекнат, те директно клякат и започват своята практика. За хората, които им е много трудно да клекнат с петички на пода, има такива хора, те с по-къси ахилеси, с съкратени по обем, по дължина, мускули и сухожилия. За тях е по-лесно, ако застанат в разкрач и обърнат и палците си навън. Те ще успеят да клекнат така, най-вероятно. А за тези, които дори и така не могат да клекнат, може да се подложи, например, малка дъскичка под петичките и така да започне самата практика, или клякането да се извърши с маратонки, чиято пета е по-нагоре от пръстите. Това също помага за скованите хора. И така, да видим защо клекът помага да запазиш функционалността на опорно-двигателния си апарат до дълбока старост. Елементарно е, защото нашето тяло така е конструирано, че клекът е една натурална поза, която ежедневно нашето тяло използва и е използвало хилядолетия. Сега обаче, понеже вече сме разглезени европейци, ние стоим на високи столчета, кресла, меки дивани и това нещо избягва от нашето ежедневие. Клека, той е изчезнал. Но всъщност, точно заради това, че е изчезнал клека и стоим само на високо, се съкращават нашите сухожилия, нашите мускули по дължина и затова на някакви невръстни 55-60 години хората вече едва клякат и стават, охкат и пъшкат и картината е грозна. Просто когато клекнеш, просто когато поддържаш тази естествена форма и поза на тялото, която природно ти е дадена и би трябвало да е много комфортна, ти я запазваш с годините. И ако просто си клечиш за няколко минути на ден, например 5 минути, може и до 35 минути дори човек да стои клекнал, това нещо запазва тази функционалност на опорно-двигателния апарат и запазва нормалната функционална дължина на много сухожилия и мускули по краката и кръста. Колко дълго трябва да я практикуваме? От няколко минути до към 35 минути. Има няколко изследвания, които показват, че е много полезна тази поза, но ако стоиш над 40 минути в нея на ден, има известен негативен ефект върху сухожилията. Те стават по-слаби. Но до 35 минути човек може да стои клекнал и разбира се, ако няма някакви сериозни болести, тази поза няма контраиндикации. Клекналата поза има за нея и много суперлативи за въздействието и върху вътрешните органи, с които аз най-много съм съгласен за въздействието върху храносмилателната система. То е осезаемо, когато човек започне да клечи редовно. Това много балансира проблеми с изхождането. Слава Богу, аз никога съм нямал такива проблеми, но дори аз, когато я практикувам, усещам как тя просто влияе, масажира вътрешните органи и благоприятства тия процеси. Казвал съм я на познати, на роднини, когато я практикуват, те са много доволни колко им помага
за редовното изхождане. Така че това е на 100%. Говори се, че е превенция и на диабет, и на сърдечни заболявания, че дори може да ги облегчи при редовна практика по-дълга. Затова не мога да кажа, нямам такива случаи около себе си, но просто си го пиша в древните текстове и така че е хубаво да се знае. Да допълня нещо към начина, по който практикуваме. Ако искате абсолютно 100% ефект от клека, той може да се получи и като гърнете коленете и дори и наклоните главата. Но клека е достатъчно полезен и просто ако си стоите и си джиткате нещо на телефончето, звънете на някой и свършите малко работа. И така, кратко обобщение, ако направим клек за няколко минути на ден, много може да запази много дълго функционалността на опорно-двигателният апарат. Няма дори да сте вече възрастни хора, ако редовно практикувате от млади години клека, той ще предотврати това да изглежда грозно, като клякате, да ви е трудно да качите стъпала и да извършите елементарни физически действия. Като финал още един съвет, който мога да дам е, че обикновено е хубаво човек да започне да практикува клека, когато все още може да кляка. Така той ще запази тая функционалност на тялото си и няма да минава през някакви трудни, мъчителни, болезнени периоди с клека. Ако човек вече е изгубил и инвалидизирал се, изгубил е способността си да стои клекнал, тогава става малко по-трудно, но дори и тогава не трябва да се отказва. Окей, това беше практиката, която исках да споделя с вас. Изключително лесна и елементарна е, никой нищо не губи, няма контраиндикации, освен, разбира се, ако нямате сериозни заболявания, тогава трябва да питате вашия лекуващ лекар, но ако сте относително здрав човек, може да практикувате клека, където и когато си поискате. Благодаря ви много, това беше всичко от мен за днес и до нови срещи!